различни разлики. Едни печала с несъществуваща ДУСПА, други изравнява с такава ДУСПА, така че отново тези тримата, основно главния сега се превръщат в водещи артисти. Един такъв много добър двобой с между два стойности отбора. Не трябва да развалят мача в никакъв случай. Измислено ДУСПА абсолютно. През целия матч просто съдята си водеше. Имаше си ходове, които си ги спазваше. И това го видяха последната минута на матча. Като оставим това на страна, липса на концентрация, липса на късмет или просто недостатъчно на ефективност? Не, липса на безпристрастен съдия. Това е точното определение. Сега, ние ще ме питате и за матча. Аз съм доволен от момчетата. Първото по време го играхме малко на моменти, на епизоди. Ту сме в матча, ту не сме в матча. Второто по време го изиграхме по-добре. На по-високо ниво и съм доволен. Имате ли притеснение, че за реванш с Лудогорец може отново съдийството да бъде твърде дискутирано? Не, трябва да водиш фактор. Трябва да ги забелязваме. Всеки един матч, ако имат някакви цели и ЦСКА да играе в Европа, направо да ни изваждат. Но това е всеки един матч, не само на нашите матчове. То не е за първи път да коментирам сите. Аз не искам да ги коментирам, но се налага. Но се налага, то е едно мрънка и чудеса, страшна работа. Ние си говорихме с колегите, че няма спомен последните 20-30 години да е свирена ДУСПА срещу ЦСКА в 93-та минута. Сега не си спомням за такава статистика, но щом казваш, може и да е така. В момента искам да кажа, че просто трябва да е безпристрастен до края на матча. Имах съмнение от самото начало, като видях наряда и се оказах прав. Вие също го видяхте. Имаше ли съмнение и за реванш с Лудогорец? Не, може си го реванш. Говорим за Тома, стига с това реванш. Реванш е след 3 дена. Трябва да се възстановят момчетата и така. Това е. Реванша няма да избяга, нали така? Това е. Говорим за нещо, което се случи при 15 минути буквално и не е окей. Видяхте ли положителна разлика в играта на вашия отбор в сравнение с предишния ви сблъсък? Добре играе на ниво. Идеи с много ясна идея какво да прави на терена. Да.